Здравейте, приятели! Аз съм. Днес ще играем в Minepixel Skywars. Чакайте да видим дали има не! Трябва да чакаме. Съжалявам, но трябва да чакаме. Аз този паркур колко пъти съм го минал, но вече с текстур пека не мога да го минавам. Текстур пека е за PvP, а пък не е за нормално и не мога да правя вече паркур. О, пиза! Сега ще играем в пиза. Лала, ръката му боли, не мога да правиш джетър клик. Нещо. Нали пак? О, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 и почваме! Описам много як мап. И сега ще ги смажим като нищо. Блоки дъб. О май гол. Кой ми западна? О май гол. Кой му цепи, бе? Кой му цепи? Страхувам се като... О, точно му цепи, бе. Аре, бе, да ми доли, бе. Да не мисля, че съм някакъв слаб. Не пада! Нямам вече. Чакай тя да се пазя, че се страхувам да ни падна. И хоп, палянка! Ух! Виктори! Честита загуба! Честита загуба! Честита победа на мене, честита загуба на Мила. Оу! Оу, лач! Лач да влизам ли? Не бе, аз... Добре, ще вляза, ай. Те пък точно сега са почнали. Нищо, нали, преди малко пак спечелихме. Този клип е задължително за YouTube.
Аванес! Кой иска ти? Кенет! Дай сега. Ето аз съм с Кенет. Ти взе ли, бе? Брато? Брато, къде си? Къде замина? Не видим човек има! Какво е това? Не видим. Но ще да чуем по средата, защото... О, колко бързо. Пак имам 10 минути, преди малко съм бъркал. Мислех си, че пак става без купения бантика, но съм сгрешил много яко. О, той бе. Ето, вижте го. Не! Не, умрях! О, супер! Не! Как умрях, бе? Нищо. Ама той беше... Той имаш повече ресурси от мен. Марте! Той любимия ми малко... От Марте по-хубаво няма. Моля ви, някой да влезе в MyPixel, има много хубави неща. Постоянно където видиш в Skywars, Egwars, някъде другаде има паркур. Това ми кефи. Но сървъра понякога лаги. Ако искате в Bad Block го намерете, ако искате. Ама в Bad Block много лаги. Трябва постоянно да пишете лаг, за да ви спре. Не, то няма да ви спре, то ще ви показва колко пинг имате. Затова препоръчвам този сервер. Мога да ви препоръчвам пак Hypixel. Hypixel се играе с премиум. Повече хора играят там. Има няколко хора, които са Ахмет Ага и Смет Ръга, ако искате ги проверите.